така заложен план и мечти, е наясно, че ще има различни предизвикателства, ще има трудни моменти, в които ще е разколебан, но то е част от цялата дейност, нали, от това да израснеш като характер, за да можеш да преборваш сложностите, нали, всички тези предизвикателства е част от изграждането на своя характер. Ето това е въпроса. Или имаш талант и го реализираш, или не. Или работиш и се трудиш, за да постигнеш резултати, имаш устойчивост на вниманието или не. Като имаш всичко и си подготвен както трябва, ето такъв е резултат. Само ще ви кажа едно, че човек не може да се разколебава, когато прави нещо, което му харесва. Няма да ви казвам, че да, в спорта има трудни моменти, но когато това ти харесва, когато си преодолял нещо такова, не само, че излизаш по-силен, излизаш удовлетворен, че си могъл да се справиш, да направиш няколко пъти невъзможното. Действително, имало години, когато държавата е обръщала по-голямо внимание на спорта, имало години, когато държавата е била в криза и не е било толкова добре, но аз никога не съм имал разколебаване, тъй като съм правил това, което ми е харесвало и съм го правил в душа и сърце. Здравейте на всички! Благодаря на КЦМ Пловдив, че ме поканиха и ме направиха част от този празник. Аплодисменти за тях! Пред мен стоят много деца, а както знаем, талантливи деца в Пловдив се раждат, така че хаштаг бонус един от вас може да е следващия олимпийски медалист. Така че дерзайте, тренирайте, учете и запомнете, че светът принадлежи на образованите хора и хората, които обръщат внимание на тялото си.